Ще те върна отново на ситуацията в Първа лига. Как мислиш, че ще се развие през този сезон шампионата? Отново ли ще имат основно три отбора, които ще водят класирането в лицето на Лудогорец, Левски, ЦСКА? Твоите впечатления от началото на сезона, изминаха вече 6 кръга. Да, както винаги основните конкуренти на Лудогорец са отборите на Левски и ЦСКА, които разполагат с добри отбори, с добри футболисти, така добри отбори са, но правим впечатление, че тази година много силно начало на Локомотив Пловдив, на Берое, отбори, които така израснаха, запазиха футболисти, постигнаха добри неща. Отбор на Локомотив Пловдив се представи доста добре в евротурнирите, където липса, може би, на опит като цяло на футболистите в Европа ги лиши от продължаване в плейофната фаза на турнира. Това ми прави впечатление също. Има други отбори, които влезнаха от втора лига, като Арда, които така спечелиха точки в началото на първенството. Определено ще бъде интересно и тази година. Някои специалисти казаха, че на Лудогорец ще му бъде по-трудно през този сезон. В сравнение с предишните, може би най-трудно да спечели титлата. Ти как мислиш, като човек в клуба, който познава тези момчета, знае ситуацията в тази група, следи конкуренцията, може ли това да се случи? Трудно беше, трудно също и миналата година беше така интересно първенството. До последния кръг се умяхме да спечелим титлата едва в последния кръг, също Черноморе. За всички е добре, когато има конкуренция на първенството. Така израстват отборите, израстват самите футболисти. Не като както са били предни години, 10, 12, 14 точки и така нататък. Нали, рано се решаваше първенството, губеше се интригата и доста безмислени мачове се играеха. Според мен ще е интересно и тази година до последния кръг. Не успяхте да победите ЦСКА в първия сериозен матч от първенството. Очакваш ли ЦСКА да бъде основният конкурент отново на Лудогорец през този сезон и къде виждаш Левски в тази? Да, както споделих вече, Левски и ЦСКА са основните конкуренти на Лудогорец. Има много чужденци в Първа лига. Това до каква степен според теб пречи като българин, като играч в националния отбор на развитието на българския футбол и трябва ли да се върне, може би, едно правило от преди няколко години, задължително да има млад играч? След като ние сме част от Европейския съюз, има си закони, които ние не можем да ги променим. Навсякъде в Европа играят чужденци. Аз съм бил и в Румъния. Да, има отбори, които играят повече румънци, но пък има и аз съм бил част от Астра, където бяхме доста чужденци. Така че не е само практика в България да се налагат чужденци. Има го навсякъде по света това нещо. Няма как да не поговорим и за националния отбор, тъй като предстои със сигурност за теб, може би, мечтан матч да излезеш на Уембли с националния отбор. Какво очакваш от тези квалификации, които предстоят? Ами то квалификации, само матч с Англия. Квалификация, тъй като втория матч е приятелска среща. Какво да очаквам? Един много силен отбор на Англия. Не знам какво да очаквам. Може би ще имаш и много работа, разбира се, ако ти бъде гласувано доверие. Разбира се, ако ми бъде гласувано доверие, предполагам, че ще има много работа в този матч. Не, трябва да излезем и да се наслаждаваме на това нещо. Не на всеки футболист се отдава така шанса да играе на този стадион. Така че трябва да изпитам удоволствие от играта. Това е всичко. Никой няма да се разсърди, ако загубиш от Англия. След като стана ясно, че ще играем с Англия, наблюдаваш ли, може би, малко по-подробно Хари Кейн или някой от другите играчи, Рахим Стърлинг в момента в много добра форма, играчи, които могат да ти създадат проблеми на теб? Не ги наблюдавам, тъй като ги гледаме всяка седмица по телевизията, така че няма какво толкова да ги наблюдаваме тези футболисти. Страхотни имена. Първо ще изчакаме да видим кои футболисти ще извикат от Първа лига, тъй като все още не се знае. Какво може да очакваме като промяна в националния отбор с промяната на селекционера? Вече Красимир Бълков дебютира начало на отбора. Какво ново допринесе той в сравнение с Петро? Той така иска да изгради нов стил на отбора, по който да се... нов стил, да играем с топката повече, да изнасяме топката. Разбира се, за това трябва време с един лагер от 10 дни. Няма как да се стане това нещо. Няма как да се получат нещата. Трябва повече време. Вече други идеи, ако има, трябва да попитате него. Може ли да мечтаем за класиране
на следващото европейско първенство, тъй като сега и специалистите казват, че има един основен фаворит в лицето на Англия. Другите отбори може би са от една черга, но пък началото не беше такова, за каквото си мечтахме, може би. Аз винаги съм бил честен и искрен и съм го споделил още преди началото на тези квалификации, че основният фаворит е Англия, другите отбори са равностойни в групата, но с оглед на резултатите, които постигнахме, според мен шансовете са илюзорни за класиране специално след тези квалификации. Тъй като изгубихме твърде много точки, ние имаме 2 точки от 4 мача. И то все още не сме играли с Англия. Предстоят 2 мача с тях. Просто трябва да бъдем искрени, шансовете не са големи. Защо се получи това слабо начало на квалификациите? Намери ли ти обяснение, тъй като може би бяхме заредени с оптимизъм всички и футболисти, и фенове, ние журналистите след участието в Лигата на нациите, където отбора се представи добре и след това дойдоха слабите резултати? Ами не мога да обясня на какво се дължи това нещо. Вече в футбола няма слаби отбори, всички са равностойни, така че да, има очаквания, но трябва да видим каква е равността в крайна сметка. Трябва да приемем нещата. Ние също имахме очаквания така да стартираме добре. Имахме шанса да стартираме срещу Черна Гора вкъщи. Не успяхме да ги победим. След това направихме равен резултат с Косово. И това са изгубени точки, които няма как да ги наваксаме в крайна сметка. Не мога да кажа защо така се е получило. Има си треньори, ръководителите. Трябва да споделят също своето мнение. Ще те върна отново на ситуацията в Лудогорец. С идването на Стойчо Стоев, доколко се успокои обстановката, може би, тъй като имаше през изминалата година на моменти леко напрежение отбора, имаше и трудни моменти. Стана шампион, но може би позагуби блясъка си в сравнение с предишното. Всеки един отбор има трудни моменти и в живота е така. Няма само хубави моменти, трябва да преминем и през тези. Да, трудно беше, но в крайна сметка се умяхме да станем шампиони. Така привлякох се нови футболисти през лятото, които са така с много добри качества. Помагат на Лудогорец. Надяваме се в бъдеще така да изградим един добър колектив и да радваме хората с играта си. И се надяваме, че успехите, които бяха преди, като участие в шампионска лига, ще се завърнат отново. Повлия ли ви тази честа смяна на треньорите? Миналата година първо имаше един треньор, след това дойде Тони Здравко, след това пък той остана в щаба, а пристигна Стойчо Стоев. Това как се отразява на един футболист? Всеки един треньор си има своите виждания и своите изисквания към футболистите. Лично на мен не мисля, че ми е повлиял чак толкова много. Както и на самите футболисти. Ние сме професионалисти. Всеки един треньор, който дойде, каквото каже, трябва да го изпълняваме. Не мисля, че повлиява чак толкова много на нас. В личен план получава ли си оферти, може би сега през лятото, от някой друг отбор да опиташ отново в чужбина да заиграеш или пък искаш, може би, още една титла, участие в Лига Европа сега с Лудогорец? Изцяло съм фокусиран върху работата си в Лудогорец. Така искам да постигна успехи с този отбор. Аз не знам за оферти да съм получавал, тъй като и да е имало някакви оферти, те са към ръководство. Хората преценяват. Ако дойде нещо и хората са, в смисъл, шефовете са доволни от това, което им се предлага, ще разговаряме, но на този етап не съм получавал никакви оферти. Лично аз. За финал, каква е голямата ти мечта с екипа на Лудогорец и съответно с националния отбор, тъй като предстоят решителни мачове и за Лудогорец, за Лига за най-в групите на Лига Европа и, както казахме, мечтан за всеки един играч мач срещу Англия на Уембли. Така, разбира се, моите цели са на първо време влизане в групите на Лига Европа. Надявам се, разбира се, да станем отново шампиони и вече до година да атакуваме групите на Шампионска лига. Става много трудно, има доста силни отбори, променят се правилата в Шампионска лига, за повечето отбори наистина е доста трудно, но пък смятам, че ако изградиме така отбор, какъвто смятам, че ще направиме, ще имаме шансове да отново да влезем в групите на Шампионска лига. С националния отбор, да, както казвате, предстои мач с Англия.
Но разбира се, както казах, там трябва да излезеш да изпиташ удоволствие от играта. Надявам се, че може пък и да постигнем нещо срещу тях, а в по-дългосрочни, в бъдеще, дано да се умееме, така да се класираме и ние на голям форум, тъй като доста години вече минаха от последното класиране на националния отбор на, така, на европейско световно първенство. Смятам, че ще е голям импулс в българския футбол, като това се случи.